На 20 септември гледате новините на телевизия Източни Родопи с мен Галина Кючукова. Добър вечер! Започваме с акцентите в емисията. Накратко. Осквернени езически олтари откриха археолозите на Перперикон. Няма повишаване на цените на учебниците през настоящата учебна година. Индиец премести цял влак, привързан към косата му. От 24 до 29 септември в Кърджали водещи специалисти по кардиология ще участват в местната инициатива Седмица на сърцето. Те ще изследват и консултират безплатно в многопрофилната болница доктор Танас Дафовски. Кампанията е посветена на Световния ден на сърцето и 80 годишнината от създаването на болницата. За прегледите няма да се плаща, но стават след предварително записване на следните телефони 0361 615 24 и 0878 372 676. Лекарите ще правят електрокардиограма и ехография по преценка стрес-тест, както и други необходими изследвания. Кардиолозите ще приемат в сектор инвазивна кардиология и терапия на първия етаж на болницата в кабинет 25 от 11 часа. Желаящите да се прегледат е добре да носят със себе си медицински изследвания и документи, особено ако вече имат кардиологични заболявания. Световният ден на сърцето 29 септември е обявен от Световната здравна организация. В нашата болница той се отбелязва под надслов "Сърце се лекува с сърце". Обучение във връзка с приетата от Министерски съвет наредба за създаване и организиране дейността на доброволните формирования за предотвратяване и овладяване на бедствия, пожари и извънредни ситуации се състоява в областна администрация Кърджали. Участие в него взеха представители на общините и ръководствата на областното управление и общинските служби, пожарна безопасност и защита на населението. В рамките на обучението началникът на областното управление пожарна безопасност и защита на населението комисар Христо Тодоров сподели немския опит в предотвратяването на бедствия. Там провинция с 4,5 милиона души население разполага с 2250 противопожарни служби и с 55 000 огнеборци, като по-голямата част от тях са доброволци. За сравнение, в цяла България пожарникарите са около 8000, а пожарните служби към 300, което според специалистите е крайно недостатъчно и на комисар Тодоров. Вече има една тенденция за привличане на доброволци, предимно от младите хора. С опита, който там видяхме в Германия, те работят с децата от 9 години, 9 годишна възраст на децата, като в момента се борят синдикатите да прокарат, да започнат работа от 6 годишна възраст. От детската градина. За да може да бъде изграден от тях някакъв интерес, тъй като се оказва, че при 9 годишните вече повече са ориентирани в някои други направления. Освен запознаване с наредбата, целта на обучението бе да бъдат подпомогнати кметовете при пререгистрация на вече съществуващите отряди и създаването на нови. В момента само 2 общини в областта Ардино и Крумовград разполагат с доброволни формирования. Предстои да бъдат сформирани отряди и в останалите общини, които да обслужват отдалечените труднодостъпни населени места. Те ще наброяват между 15 и 35 доброволци, съобразно броя на жителите. Обособяването им ще става с решение на общинските съвети. Средствата за издръжката им ще бъдат осигурени от държавния бюджет. Главен инспектор Иван Стефанов от днес встъпи в длъжността началник на районна служба пожарна безопасност и защита на населението в Кърджали. Той е назначен със заповед на вътрешния министър Цветан Цветанов. Досега Стефанов е оглавявал районната пожарна служба в Момчилград. Инспектор Васил Динков е предложен да заеме овакантеното място в Момчилград. Осквернени от християните езически олтари откриха археолозите на Перперикон. Датировката им е от края на 4 и началото на 5 век от новата ера. Новите археологически находки свидетелстват за насилствения начин, по който християнството е било налагано по тези земи. Историческите извори също подкрепят теорията, защото датировката на олтарите съвпада с времето на мисията на епископ Никета Ремесиянски, покръстителят на бесите през 393-398 година, оповести пред журналисти ръководителят на екипа, който проучва Перперикон, професор Николай Овчаров. Подробностите.
След голямото средновековно златно съкровище и средновековната базилика, на които се натъкнаха археолозите в началото на тазгодишната експедиция, почти в края й, те извадиха от недрата на скалния град около 10 преносими олтара. За какво са били използвани, все още не е много ясно. Сигурно е обаче, че са били притежание на отделни семейства или личности. И ако това беше хипотеза до преди няколко дена, сега вече може да го кажем със сигурност, защото върху един от олтарите излезе и надпис. И надписът е много ясен и показателен. Александро, на гръцки език написан надписа, което означава на Александър, т.е. притежание на този олтар. Как са стояли точно, по какъв начин, не ме питайте, не знаем още и ние. Много вероятно е да са били по някакъв начин вкопавани в земята, защото долната част не е обработена, само отгоре са обработени. На един от тях в долната част има и специално направена дупка, което означава, че може би има някакъв стабилизатор или нещо, нали, което да стои изправен върху земята, но това са само наши предположения. Олтарите буквално са били осквернени с идеята по този начин да бъде наложено християнството, смятат археолозите. Върху част от олтарите са надраскани кръстове. Даже един от кръстовете идва директно върху името на Александър, върху собственика. Така че очевидно, че става дума за един такъв момент на прехода и на превръщането, на преминаването на езичниците в християнство. Между другото, аз като медиевист мога да ви кажа подобен случай от малко по-късно време, във Велики Преслав през 9 век, когато се преминава от прабългарската езическа религия към християнството, ние намерихме една сграда, в която керемидите на сградата бяха всичките с едни и същи знаци. От едната страна беше ипсилон с две хасти, който е знака на рода Дул и езическият символ на България. От другата страна беше кръстът. Моментът на прехода от езичество към християнство се наблюдава при всички религии и ето, че сега се вижда и на Перперикон. Друга интересна находка, която са открили археолозите преди ден, е керамичен фрагмент, представляващ част от свещен християнски плосък съд дискус, правен някъде в Северна Африка, вероятно, но това, което впечатлило екипът на професор Овчаров е, че на дъното му е отпечатан кръст. Ако хипотезата ни е правилна, разрушаването на езическия храм и превръщането, може би, дори в християнска църква, ще видим това до година, нямаме никакви следи още в църква, но наличието на такива свещени съдове, може би, говорят за това нещо, ни показва именно отново, както и на други места на Акропола на Перперикон, прехода между езичество и християнство. Унищожаването на езическите храмове и превръщането им в християнски църкви. Разкопките на Перперикон са към края си. Следващата седмица пристигат двама антрополози – англичанин и американец, които ще изследват костите на погребаните в некропола под голямата базилика. Те ще работят със собствено финансиране, каза още професор Николай Овчаров. За втора поредна година младежка инициативна група ще отбележи деня без автомобили 22 септември. Идеята е да популяризираме движението на две колела и ограничаването на трафика на моторни превозни средства в градски условия, каза Веселина Юрукова, която е сред организаторите на акцията. Проявата ще се проведе в събота от 12 часа в парк Простор. Поканени са народният представител Цвета Караянчева и областният управител Иванка Талшанова. Инициативата ще стартира с състезателно спускане с велосипеди за водачи над 12 годишна възраст. Паралелно за по-малките участници е предвидено надпревара по детско велотрасе с пътни конуси и множество съпътстващи игри и атракции, като ходене по въже, конкурса рисунка на асфалт, демонстрации с хек и други. В 15 часа ще започне велообиколка на града по следния маршрут. Булевард Беломорски от паркинга на стадион Дружба, вдясно по улица Булаир към новият мост в посока стотните блокове на квартал Възрожденци. По обратния път колоната ще финишира на павираната улица пред театъра. Организаторите приканват всички любители на екологосъобразния начин на живот да подкрепят инициативата и да се включат в нея заедно с семействата си, за да направим града си по-добро място за живеене, негостоприемно за уличните задръствания, автомобилните газове, шума и стреса. Няма повишаване на цените на учебниците през настоящата учебна година. Те са със същите цени, като през миналата, заявиха книжари. Най-много учебници купуват децата от 5 до 7 клас. Гимназистите се възползват от ученическите борси, тъй като комплекта излиза с около 30-40% по-евтин. Репортаж на Мариана Ралева. Завишаване на цените на доста учебници за последно е имало през миналата учебна година. За радост на родители и ученици през настоящата поскъпване няма.
Има ли поскъпване на учебниците през тази година в сравнение с изминалата? Не, няма поскъпване, нито на учебните тетрадки, които върват заедно с учебниците, нито на учебниците. Искам да кажа, че миналата година имаше поскъпване, промяна на цени, главно на помагала. Тоест, такива помагала, които върват към предметите, не са задължителни към самия учебник, като учебната тетрадка по география, например, а различни тестове и така нататък. Миналата година всички издателства направиха някакви промени, но тази година, до този момент, ние не сме получили сигнал за никакви промени на цените. И това, което ние вече сме получили, лятото получавахме и сега в началото на септември, всичко се идва с цените от миналата година. Учебници купуват най-вече прогимназистите. При учениците от 8 до 12 клас търсене няма. Те предпочитат втората употреба от училищните борси, тъй като промяна в съдържанието на учебниците няма от 15 години. След 7 клас се ги купуват. Искам да кажа, че с изключение на географията и историята, които се сменят сега от 9 до 12 клас включително, останалите учебници са стари. Те са от 15 години. Там се върти голяма част като втора употреба, което облегчава доста. Безплатни учебници има само за малчуганите от 1 до 4 клас. Родителите обаче трябва да закупят помагала за допълнителна подготовка. От 1 до 4 клас се дават както учебници, така и работните тетрадки към тези учебници. Там родителите закупуват определен брой помагала. Те са необходими, защото учебните тетрадки не могат да изчерпат необходимата подготовка на децата по дадения предмет. Значи там винаги има нужда от допълнителни помагала. И другото, което е при преминаването на целодневното обучение, 1-3 клас тази година за първи път, 1, 2 и 3 клас, тогава за следобедните часове, в които има допълнителни занимания, за там също учителите ползват допълнителни помагала. Любопитната новина в емисията: индиец направи уникален опит за влизане в книгата на рекордите Гинес. Мъжът успя да премести истински влак, привързан към собствената му коса. Воден от изключителната си воля, Сейлън Рой издърпа огромната машина на 2,5 метра. Според изчисления, товарът тежи зашеметяващите 35 тона. 45-годишният шофьор в местната полиция от години впечатлява света с силата на косата си. Сейлън разказва, че подхранва, като втрива в нея синапено масло и постоянно се упражнява с тегляне на автомобили и други тежки предмети. Сега той очаква да види името си в книгата на рекордите на Гинес. Следващото предизвикателство пред него е да повдигне във въздуха привързан към косата му хеликоптер. В края на емисията остана да видите криминалните вести от изминалото денонощие. Информацията е от регионалния прес-център на МВР. Малолетна на 13 години и непълнолетна на 15 са били издирани вчера от полицаи от полицейско управление Кърджали. Момичетата напуснали домовете си в неделя и са били обявени за издирване по молба на близките си. Малолетната е била открита при баба си в село Озунджово, а непълнолетната при свой приятел в село Опалченско. Момичетата са предадени на роднините си. Сигнал за откраднати 150 литра нафта от сондажна машина в землището на село Вархари е подаден вчера в полицейско управление Момчилград. Дежурна оперативна група е извършила оглед на мястото на происшествието. Образувано е досъдебно производство. Танков снаряд е бил унищожен вчера около 12 часа в Момчилград от служители на специализираното поделение в Хасково. Снарядът е бил открит от работници при почистването на кладенец в града. Незабавно е била уведомена полицията. Районът е бил отцепен и обезопасен от служители на полицейското управление в града до взривяването. 2 деца на 4 и 5 години са запалили сеновал в Крумовградското село Бук. Малолетните играли с запалка и така тръгнал огънят, който за кратко време изпепелил 500 бали слама и 80 квадратни метра покривна конструкция. Пожарът е потушен от екип на пожарната служба в Крумовград, преди да се прехвърли върху близки сгради. Благодаря ви, че ни гледахте. Останете с програмата на телевизия Източни Родопи и прогнозата за времето. От мен хубава вечер.